Приказки за приспиване на деца и събуждане на възрастни. Това гласи подзаглавието на една от книгите на Хорхе Букай. Приказки за размисъл. Тази вечер стартирам поредица от клипчета, това е първото, в които ще ви изчитам по една приказка от книгата. Така че настанете се удобно, затворете очи и чуйте първата приказка. Нейното заглавие е Търсачът. Това е история на един човек, когото бих определил като търсач. Търсачът е някой, който търси. Не е непременно човек, който намира. Не е и някой, който непременно знае какво търси. Просто е човек, чийто живот представлява търсене. Един ден търсачът почувствал, че трябва да тръгне за град Камир. Бил се научил да обръща сериозно внимание на тези усещания, които идвали от непознато място в него самия, така че оставил всичко и потеглил. След като вървял 2 дни по прашните пътища, различил град Камир в далечината. Малко преди да стигне до града, вниманието му било привлечено от хълм вдясно от пътя, покрит с чудна зеленина и обсипан с множество дървета, птици и прелесни цветя. Ниска ограда от лакирано дърво обграждала хълма от всички страни. Бронзова портичка го приканвала да влезе. Изведнъж усетил, че забрави за града и отстъпва пред изкушението да си почине за малко на това място. Търсачът влязъл през портичката и бавно тръгнал сред белите камъни, които изглеждали безразборно разпръснати между дърветата. Позволил погледът му да прелита като пеперуда върху всяка подробност от пастроцветния рай. Имал очи на търсач и може би затова открил следния надпис върху един от камъните. Абдул Тарек, живял 8 години, 6 месеца, 2 седмици и 3 дни. Малко се разстроил, като видял, че камъкът не бил просто камък. Бил надгробна плоча. Натъжил се при мисълта, че там било погребано толкова малко дете. Като се огледал, човекът установил, че на съседния камък също имало надпис. Приближил се и прочел. Ямир Калиб, 5 години, 8 месеца и 3 седмици. Търсачът се почувствал ужасно разстроен. Красивото място било гробище и всеки камък бил надгробна плоча. Една по една започнал да чете плочите. Върху всяка имало подобен надпис. Има и точната продължителност на живота на покойника. Обзел го ужас, когато установил, че възрастта на детето живяло най-дълго време едва надвишавала 11 години. Налегнат от неизмерима мъка, седнал и заплакал. Пазачът на гробището, който минавал наблизо, се приближил. Известно време го наблюдавал мълчаливо как плаче и накрая попитал дали оплаква някой близък. Не плача за близък, казал търсачът. Какво става в този град? Какво ужасно нещо се случва тук? Защо има толкова много мъртви деца, заровени на това място? Какво е това страшно проклятие, което тегне върху хората да ги е принудило да направят детско гробище? Старецът се усмихнал и казал: успокойте се, няма такова проклятие. Работата е там, че при нас има отдавнашен обичай. Нека ви обясня. Когато някой младеж навърши 15 години, родителите му подаряват тетрадка, като тази, която нося аз на врата си, и всеки път, когато нещо много го е зарадвало, той трябва да отвори тетрадката и да запише в нея вляво това, което го е зарадвало, и вдясно колко време е продължила радостта. Например, запознал се с годеницата си и се влюбил в нея. Колко време е продължила тази безмерна страст и радостта, че я познава? Седмица, 2, 3 седмици и половина? След това вълнението на първата целувка. Колко време е продължило? Минута и половина, колкото целувката, 2 дни, седмица. После бременността и раждането на първото дете. А женитбите на приятелите, а най-мечтаното пътуване, срещата с брата, който си идва от далечна страна. Колко е продължила радостта от тези събития, часове, дни? Така в тетрадката записваме всеки момент на радост, всеки един момент. И когато някой човек умре, обичаят ни да отворим тетрадката му и да съберем времето на неговата радост, за да го запишем върху гроба му. Защото това според нас е единственото и истинско живяно време. Помислете върху тази приказка
върху това какви поуки може да си извлечете от нея. Ако ви е харесала, съвсем скоро очаквайте втората приказка от книгата. А до тогава, чао!